Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история – история на битки, противоречия, сражения, войни. А вие сте с нашето военно предаване «Военни новини» и с мен, Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и следите актуалните новини, които ви подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 17 февруари 2024 година, ще ви разкажа веднага след нашите традиционни рубрики. Аз обвинявам, че убийците са в Министерския съвет и че заседават тук, в парламента, казва българският комунист Тодор Страшимиров преди да бъде убит от българските капиталисти. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите едно нацистко правителство в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Защо все още в българския парламент се спотайват хора, които търгуват с оръжие и боеприпаси, убиващи всеки ден хора? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представим лейтенант Иля Жирин. Лейтенант Иля Жирин изпълнявал задачи по организиране и осигуряване на непрекъсната устойчива комуникация между командните пунктове и частите на армията. В резултат на вражески обстрел били извадени от строя част от оборудването и комуникационните линии. Жирин и неговите подчинени незабавно започнали да поправят щетите и успели бързо да възстановят прекъснатите комуникационни линии, което пък позволило да се осигури обмен на информация между командните пунктове и военните части. Какво се случи по фронтовете на Украина на 17 февруари 2024 година? Генерал Сирски обяви изтеглянето на всички части на украинските въоръжени сили от Авдеевка, но над 1500 войници все още се намират в оперативно обкръжение. В Херсонско и Запорожско направление руските въоръжени сили подновиха штурмовите операции на украинския плацдарм на левия бряг на Днепра в Кринки. Водят се битки западно от Работино и в посока Угледар. На Донецкия фронт руските въоръжени сили штурмуваха Ново Михайловка от югоизток и изток. Боеве се водят вече в централната част на селището. Руските войски атакуват района на Георгиевка. Техните действия при Невелско доведоха до тактически напредък. В Авдеевка руските войски достигнаха улица Варабьов, а от северозапад напреднаха сериозно към центъра на града. Успяха да стигнат и до покрайнините на Ласточкино. Украинците се опитват да напуснат града. Без успех. В Артемовско направление руските въоръжени сили атакуваха край Андреевка. Те извършват настъпателни операции при Ивановское и Богдановка. В Купянско направление загубите са до 90 военнослужащи, един танк, две бойни машини на пехотата, два бронетранспортьора, три пикапа, самоходна артилерийска установка КРАП, две гаубици Д-20, една Д-30 и две самоходни установки Гвоздика. В Краснолиманско направление загубят са до 315 военнослужащи, един танк, 4 бойни бронирани машини, 11 превозни средства, както и самоходно оръдие Гиацинт С. В Донецко направление загубят са до 360 военнослужащи, 4 бойни бронирани машини, 12 автомобила, както и бойна машина Град. В Донецко направление загубите са повече от 170 военнослужащи, две бойни бронирани машини и два автомобила. В Херсонско направление загубите са до 40 военнослужащи, както и два автомобила. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха авиационна техника на летища, складове за авиационно оръжие, пунктове за временно разполагане на чуждестранни наемници и сили за специални операции, както и жива сила и военна техника в 110 района. Унищожени са още 7 ракети «Хаймърс», 3 противорадарни ракети «Харм», 3 управляеми авиационни бомби, 3 зенитни управляеми ракети С-200, преустроени за поразяване на наземни цели и 47 безпилотни летателни апарата. И от интересното, те са готови да ни оставят да умрем. Боец от украинските въоръжени сили разказа за изтеглянето от Авдеевка. Украинското командване се е забавило с изтеглянето на частите от Авдеевка и е планирало да проведе героична отбрана, жертвайки своите войници, заяви боец от украинските въоръжени сили пред ТСН. Това беше глупаво оцеляване, цял километър пеш през полето.
Вражеска артилерия. Пътя към Авдеевка е осеян с нашите трупове, отбелязва военнослужащия от 110-та отделна механизирана бригада Виктор Биляк, описвайки изтеглянето от района на Авдеевка Зенит. По думите му е наредено ранените да бъдат изоставени на място. Биляк също отбеляза, че командването се опитва да изтегля хората бавно, тъй като е по-изгодно да се представи ситуацията в Авдеевка като героична съпротива и да получат повишение за това. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна през изминалия 17 февруари 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.